Сурсака е там горе, преди ме разлика. Не, апарата не е лош. Какъв апарат? Какъв символ? Руснака, нали? Къде го да работи? Сега се върти. Направи го да е бърз. Низко, надо выше. Надо выше. Низко одна даст, 3 сигнала. Да се на център, Да, на център. Монета одна, сигнал 3. Видали се какъв е станал монета една по сигнал 3. Значи ако манеме, какво ще получи? 6 сигнала. Човек, ти на това викаш бърз апарат. Если делать такой тест... Това не е бърз, значи всички знаят, че MyLab е много бавен апарат. Специално по това отношение. Маската е много по-бързо. Фишер някой няма ли да... Фишер някой няма ли тук? Има. А? Да. Значи се пускат с малки пития. Да, Фишер има. Аз имам Фишер, ама... А тая лови, тя